Практичната машинка за навиване на сърми има 3 степени. В зависимост от дебелината на това, което ще се навива. 3-та степен, 2-ра степен и 1-ва степен за най-голяма дебелина, която е най-удобна за навиване на сърми от лозов и зелев лист. Поставя се машинката. С помощта на пръсти се оформя гнездото. Поставяме лозовия лист така, че да попадне едната част в гнездото. Поставя се не повече от 1 чайна лъжица с ориз. С леко движение се изтегля плъзгача и сърмичката е готова. Запечатана от всякъде, готова за поставяне за термична обработка. Още веднъж да повторим. Поставяме листа, оформяме гнездото с помощта на пръстите, поставяме плънката и с помощта на плъзгача избутваме сърмичката, която е готова. Може да се направят сърмички и с късани листа. Не е необходимо листа да бъде цял. Просто само трябва да се оформи един лист, който да може да направи сърмичката. Ето, поставяме пак ориза. Плъзгача и сърмичката е готова. По същия начин могат да се правят банички. Вземаме кора от баница, поставяме плънка по желание. Може да е с сирене, може да е с тиква, с ябълка, с едно движение и мини баничката е готова. Могат да стават банички с сирене, с ябълка, с тиква, мини баклавички, сладки и соленки. По избор. Машинката след употреба много лесно и бързо се измива с топла вода и веро. Подсушава се и се прибира за следваща употреба.